Хей, здравейте! Аз съм Галка Пауър, тук съм с джуджето Дидоди. В момента сме на леглото, хора, и Галка ще отваря някакви кутии и тук ще правим някакви лудници, обаче аз не мога да стоя на колене както тя. Много е странно. Така е, всеки си има скрити таланти. Ако искате да видите повече от моите скрити таланти, може да ме последвате в Instagram, защото там доста често качвам сторита, снимки и всякакви други неща, които се случват в личния ми живот. Ти ни каза нещо много важно. Кой ти е Инстаграма? Галка Пауър ще излезе тук. Всички места. Добре. Не може да го пропуснете. Стига се рекламирава, айде давай да отваряме кутия. След масата реклама и промоция е време да пристъпим към реалното видео, което ще бъде отварянето на ето тази кутия. Значи това е Healthy Box. Да, поне знаем, че е здравословно. Kawaii and Beauty и също се води Healthy. Ако искате и вие да си поръчате такава кутия, ще оставя линк долу в описанието, за да знаете просто откъде е, не за друго. Без повече обяснения да пристъпваме към самото отваряне. Аз ще почна да отварям кутията, ти кажи какво ще правим друго, освен да отваряме. Аз ще анбоксна, защото нали знаете, мастера, аз съм български анбоксинг терапевт. Почти. Така. Не опита. За да е малко по-интересно, обикновено тези японски, китайски, азиатски неща като цяло имат доста странни вкусове. И ще е доста интересно някой от нас да бъде с затворени очи, най-вероятно това. Не, ти ще си с затворените очи, това е твой канал, goddammit, аз ще храня. Добре, аз ще съм с затворени очи, може и ти да опиташ. Не, едно по едно ще отваряме, нали? Ще ти казваме кое е. Не гледа всяка в кутията. Добре, аз ще избера първото нещо, което... Кутията е пълна с лудници. Покажи на камерата да видим. Да, кутията е пълна с лудници. Кутия е пълна с лудници, добре. Първото нещо, което ще опита Галка е... Не гледай! Слагам си маската, не. Това нещо, което сигурно е много вкусно. Така както се смееш, не ми се струва, че е много вкусно. Трябва да позная на какво е вкусно. Не дъвче много силно, сега така. Лекичко дъвче. Не го дъвче. Това е гръбна. Що ни кажа, че има вкусна гума? Знаеш какъв ужасен вкус има между другото? Не е даже гума, нещо друго е. Гума е, бе. Гума има такова. Арома банд. Даже е ароматна. Имаше лек привкус. Да, на Hello Kitty. Добре, после ще се го покажеш. Добре, дай да пристъпим. На какво има вкус Hello Kitty? Не знам. Добрета такова. Между другото, много гаден вкус. Нормално то не е за ядене. Първото нещо, което е реално вече. Не знам. Ти почваш тук да ми даваш гримове. Не знам какво е това на японски. Значи първо ще го опиташ и после ще опишеш какъв е вкуса и ще го видим в книжката. Добре. Това е някакъв знак. Мъча се да намеря книжка. Мисля, че има книжка. Сега няма описание какво е това. Мисля, че няма книжка. Съвсем сериозно, да? Няма книжка. Таблите ми, как ще разберем какво ядем? Не знам. Значи това е нещо с... може да се дигнеш това да ти го покажем. Това е нещо с грах. Сега като каза има малко вкус. Я да опитам аз. Галя, между другото, ти обичаш грах, не? Да, аз обичам грах. Ама, между другото, след като каза, че има вкус на грах, тогава разбрах, че е с грах. Преди това нямаше начин да го позная. Добре, гледай кутията кой има. Добре, ама какво се предполага, че е това? Това е знак с грах. Това е. Добре. Това е точно такова, като пилети, деца пържени. Не е много лошо, между другото. Не е много солено, което е интересно. Добре, следващото нещо. Слагаме отново това. Добре. Това начин... Не го знам какво е. Но сега ще го видим. Изглежда голяма. Това е най-голямата като такова. Сладко или солено е? Мисля, че е сладко солено. Сладко солено. Така, не мисля, че е соленикъл трябва да е. Не, сладко трябва да е. Сладко соленикъл. Вътре в това имаше това. Да видим сега. То е 2 в 1. Да, не очаквам добра комбинация. И ще кажи какво ще ти нямам какво е. Това още един път е това. Казва се Fujima Home Pie. Това е сладко. Сладко ли е? Я ще опитам едно. Трябва да познаеш какъв му е вкуса. Вкусно сладко, не мога да го определя точно. Може би малко на канела има. Точно, синемон. Канелено. Ето да го пише. Познава го. Са някакви ячични, някакви лекши. Много са гачени, като слухачета някакви такива. Нямат почти никакви килокалории. На 100 грама е 57 килокалории. Това е нищо. То сигурно цялото е 100 грама. Толкова. Добре, това в леглото не трохи. Добре, следващото нещо. Това тук после трябва да си перем чершавите. Сладко е следващото нещо. Всичко за YouTube. Сладко е следващото нещо. Не, ти са две различни. Две различни ли сега или едно? Да, това чудо е.
Така, и тук има две неща. Тук ти покажа, че трябва да ги снимаш тези неща, а после ще ги видим. Добре. Така, вземе това, понеже е лято. Така. Отваряме го. Лекичко да не го скъсам, защото може би има някаква идея с това нещо. Добре. Така, вътре вадим. Упс. Усещам да прави грешка. Не бе, залепени са просто, чакай. Така. Ела, отлепи го. Това е нещо като такова. Нещо като такова, най-доброто обяснение. Отваряй. Така, хоп. Това е тази шулета. Не знам. Има шоколад отгоре, бе? Да, на ти още малко. Я шептам. Много е интересно. Малко мен това е. Честно ти кажа. Ябълка. Как ще е ябълка? Не знам, да ябълка. Има вкус. Идея си нямам. Пише чоклет само. Еми, шоколада го усетих, да, обаче... чоклет и някакви... Обаче има нещо плодово в цялата ситуация. Да, мам, не бе, погледни. Аз не виждам. Не виждам. Кой е плодовото? Ами някакви пингвини, бели мечки нарисувани. Дай беше показано на някакво такова снимки от другата страна. Colorful shower. Добре, може би трябва да ги проверим какво това са. Не са лоши между другото. Другите ще ги опитаме, да? Те сигурно еднакви, двете просто са в различно пакетче. Ма проверим, ако искаш. Да, го опитаме. Може пък да са с нещо по-различно на вкус. Хубаво ще да има и описание някакво. Да, принципно имат описание, но няма този път описание. Ето ми пише Regular Kawaii Box, Hello Kitty Oil Point. Какво? Kawaii Beauty Oil Box Items. Вери ли ги? Да, ма не пише какво е то, няма картинки. Hello Kitty Aroma Band, това го разбрахме. Това го опитахме вече. Това е всичко добре. Това беше шоколад. Не, просто това го едва профилно в край са къде да го държиш. Не знам, те явно се питат. Добре. Окей, солетки. Сладки солетки. За шоколад отгоре. Какво е това? Това направо може да го видиш, това не се яде, това е маска за лице. Това не се яде. Представете ли си да ми беше дал да го изям отгоре? Ще да е невероятно, яко бай давай. Ще бъде много тъжна ситуация. Така, мисля, че има още нещо, което не се яде. Но не, това се яде. С жасмине за всички типове кожа. Това също не се яде. Това е за маска за очи. Това е женска кутия, ако не сте разбрали. Опитах се да го накарам той да отваря на неговия канал, обаче реши, че не иска. Не знам защо. Това и на краката може да си го сложиш, ще покажа. Какво прави? Не ми е ясно какво прави, така като гледам няма опътване на английски. Така, трябва да имаш още една маска за лице, ето от лавандула. Две маски за лице имаш. Едната е с жасмин, другата е с лавандула. Значи това е мега яка кутийка, между за сега всички са доста хелти неща, смисъл солетки, кракери. Много са хубави, някакви такива като малки. Може сложиш, между това е мега яката такова, ти видя. Много е гърчина, да. Ти не знам дали я показва отблизо. И доста силно мирише нещо. Да. Аз искам да продължим с гледане, защото то без друго не може да разберем какво едем. Защото всичко е на японски. Не, опитахме. Ама тук пише някакви работи, виж обаче нищо не се бе. Hello Kitty Oil Point Pad, Sakura Matcha с цукаки. Това са тия падовете, тия. Това е описание явно на маските. Добре, готова ли за следващото нещо? Да опитаме. Следващото нещо, което ще опитаме, ето е това. Ами, какво е то? Весени ядки мюсли, любимите ми. Здравословни работи. Какво да е? Отваряме го. Тук има някакви лудници. Бъркай. С плодове са някакви. Аз ще взема едно. Това е много яко. Това са някакви като корабийки с мюсли. Тия от сега ми стават любимите, ако ги има и тук бих си ги купила. Точно това само 4. Малко здравословно пакетче. Много. Доста добро. Много. Те. Следва. Ти ще отвориш това. Това е нещо желирано. Показваме го наблизо. Това е за July Kawaii Beauty. И най-вероятно всеки месец ще пращат такива. Направено е като малко дърво. Готиното е, че пращат за жените работа, освен нали, маски за лице, някакви други такова падове, някакви гривнички. Не е само храна. Това тук е опътването, може няколко айтема между другото. Жилето ми е любимото, нали знаеш? Да. Само едно ли е цялото жилето? Едно. Колко яко мирише. Яде ли са? Мирише доста хубаво. Ма заядени ли е? Сигурно ли? Са заядени. Да не е като гривната ти. Много обичам жиле. Само ти ги правиш тия работи. Любимото ми е жиле.
Обожавам желе. Сериозно ви казвам. Ако не сте разбрали до сега, любимия ми десерт е желе. Това е от киви. Киви ме един от любимите плодове. Идеално така за теб. Оставям ти останалата част да си я доизядеш. О, ще я доизям, да, това е за мен. Бой! Друго, какво имаме тук? Е това. Какво е това? Това е от Бориско. Кажи го на екрана. Мисля, че е кутийка с бомбонки. Може да е пълна стайния, къде знаеш. Пише Милки. Много е странно да съм толкова нисък, между другото. Стани по-висок. Не мога. Вътре има малко. Я ги бърни, твърди ли са? Да, твърди са. Добре. Давай по една да схрупнем. Твърди бомбонки. Всичките са различни, моите са зеленки. Еднакви са, бе. Моите е с зелена опаковка. Добре, какво? Мекиха. Вътре имат нещо. Дърчаща бомбона. Не е лоша. Бомбонка. Да. Дед залепа по зъбите. Кума ти пломби, да ги ядете внимателно. Какво е това? Сокче киви! Фанта киви! Почти. Близо до фанта киви. Това постоянно нещо ли е? Не, имаме розата. Добре. Чай да попробваме фанта кивито. Вау! Някакъв трансформър. Ей, това е сламка. Казвам, че трансформърс. Чай, аз ще го пробия. Пробих го. Малко ми е срамно да пия нещо, което е пътувало от Япония или Китай, не знам колко време. Що, кому има? Те сочите държат мега много. Те ли харесва? Има вкус на киви, доста е добро. Това е много странно. Да, много е хубаво. То не е само киви, то има моркови вкус и ябълка. Странното е, че няма вкус на концентрат. Хора, тук пише, че има 50% блюдо, 50% блюдо, 100% блюдо и още нещо блюдо. Най-важното е, че има 100% блюдо. Не пишете, аз го почетах. Да, ето, добре. Ето тук го пише блюдо. Сега, и това мисля, че последното нещо. Някаква... Това е много странно, Галя. Да изписало. Но не е много хубаво. Не е много хубаво, вика. Наистина не е много хубаво, много е странно. Аз изписам само една... Направи един хубав галток. Какъв е този галток? Няма ти отвори това. Удари един хубав галток. Странно, а? Ама на мен ми харесва. Ма не е като нормалните сокчета, много е оквард. Много е оквард. Как можеш да опишеш сок като оквард? Виж ли сега какво мириш? Това са бомбонки роза. Сигурен ли си, че е за ядене? Бомбони роза са, къде не е? Може да е ароматизатор някакъв. Да, това е ароматизатор. Добре, как ще ти да ядеш нещо с вкус на роза? Това е много яко. Много е странно. Силно дърча роза. Добре. Много яко. Много е странно, наистина. Странно е, че има привкус на роза. На какво има вкус розата? Тук що разбрахме? Това има ароматна роза фактически, да няма вкус на роза. Ароматна роза, да. И та бърка мозъка. Мисля, че това беше шокобай, бе. Побъркани сме. Искаш да питаш още още? Раниха ма! Да, ядахме роза и сега малко грах, нали? Да ги смесим. Добре, още един път. Като цяло, как би оценил цялата кутия? На десетобалната система ли? Да. 7. Спокойно ще й дам 7. Смисъл, мисля даже 7,5 някъде. И аз бих й дала доста висока оценка, понеже има много готини неща, има мюсли, здравословни неща. Няма чак толкова много неща, но пък имаш маски за лице, гривна, имаш и някакви там баршалки, аз не им разбирам. Баршалки? На тако сме, виж го бе! Къде е баршалката? Това който не са, който. Отзад е показано как някаква лелка си бърши краката и лицето с тях. Ма не знам, първо... Малко нямам доверие на нещо, с което можеш да си избършиш и краката и лицето. Той е с роза. Point Pads. Ще го ресърчнеш, ще го разбереш. Да, ще погледна какво е това нещо. Но като цяло ми хареса кутията. Много хубава беше. Да, ако искате и вие да си поръчате, отново линк има долу в описанието. Тук свърши желето явно вече. Няма вече желе. Много обичам желето. Последвайте ме в Инстаграм, последвайте и Джуджето Дидоджи в Инстаграм, понеже и той пуска доста интересни неща. Ти нещо ще кажеш ли освен чао-чао? Устата ми е пълна, не се говори с пълна уста, много. Чао-чао!